стана дума за квази местоимения, а сега ще стане дума за квази шедьоври, но в неочакван позитивен смисъл, за реплики към един шедьовър, този на Мона Лиза. Да сътворят своя собствена Джоконда. Това предизвикателство отправя към млади художници световен артистичен проект. Сред селектираните 181 автори от 51 държави е и българският график и илюстратор Андон Георгиев Андонасти. Вижте повече. Векове наред вече изследователите спорят коя точно е тази жена. Вероятно на 20 и няколко години, разположена на фона на живописна природна местност, с изразително лице и загадъчна усмивка. За художниците обаче интересни са не вариациите по личността, а по образа. Безброй артисти са експериментирали върху знаменитото лице, а най-съвременният принос по темата е инициативата на испанския художник Пабло Хорадо Руис. 2 години той събира свои колеги от цял свят, на които поставя задача да интерпретират най-известната картина в света. Това е моята интерпретация на темата Мона Лиза. Трябва да ви кажа, че за мен беше предизвикателство. Много е трудно да направиш интерпретация на най-известната картина в света. Още повече, че все пак трябва да има твое лично послание. Не съм се старал, честно да ви кажа, да конкретизирам върху такова, но общо взето исках да покажа моя личен стил, възпроизведен върху лицето на Мона Лиза и върху картината. След селекцията, събраните творби се представят в интернет сайта на проекта, както и в пътуваща изложба. Първата изява е миналата година в W3 галерия в Лондон. Тази година има изява в Гвадалахара, Испания. То изложбата буквално преди дни приключи. Беше страхотно отразена от TV Еспаньол, в прайм тайма им, в новините. Общо взето наистина страхотни отзиви, както и много добри отзиви след изложбата в Лондон, където може би най-големите издания за изкуство и култура писаха за това мероприятие. Интересното е, че има още една българка участник в проекта, Стефана Аргирова се казва. Тя участва с един много приятна интерпретация на Мона Лиза, изцяло решена в сини нюанси. Наистина си заслужава да се види и нейната творба. Страхотна е. Превъплъщенията естествено са всевъзможни. Нашият човек не залага нито на шаржов подход, нито на препратки към други художници. Държи да впише силуета на Мона Лиза в собствените си видения и да даде право на всеки да интерпретира както си реши. Отдалече, като го погледнеш, да има конкретен образ, но като се доближиш, да виждаш малките детайли. Авторът признава, че не обича да превръща в разказ образността на своите работи и че не си пада по вечните въпроси от типа коя точно е Мона Лиза и какво точно е искал да каже художникът.